Здравейте на всички, аз съм Герчо Енджи и това е деветия епизод на Barn Finders. И днес продължаваме с следващите мисийки. Мисийки, аукциони, не съм сигурен. Какво го кажа? То просто ще кажа мисийки. Така, къде трябва да ходим? Мико Студиос. Тяваме. О, ми да захождаме. Тук сега да няма пак да има някакви крокодили, че ми скачат по уши. Има ли нещо, че? Не, нещо тук зад листата може да има скрито, покрито. Как е, маняк? Събираме дървесина. Той пък е чур чай ли беше чу нюля? Рециклираме, рециклираме, рециклираме. Опа, ра, а ти не се чупи. А ти се чупи. Ще не се чупи же. Цигарките може да си ги взема. Ко щупих бе? Той виж, трябва да се взема. Добре. Ти какво си? Ти ще се взмаш, нали? Да. Тук взели нещо? Тук е? Не. Уууу, пак ще пи. Я само взема това тук. Други дъски има ли? Има други дъски. Добре. Конците, конците да идват. Ще да видя, има ли нещо някой още? Има. Ти? Не. Ох, мамочката ти мръсна. Някакси не се стреснах много, но не ми беше приятно. Оп! Moonshine. Я запинал с ним.
Ok. Tiens, je goûte lentement aux yeux. Bienvenue. Стой, детка. Кой ти? Може би трябваше да проща купиш. Аре, аз тук само за рециклиране не дойдох, бе, брат. Не съм от Greenpeace някой. Пазете планетата жива. Ние живеем на нея, както и вие. Бърджия на къща съм, заради това знам как да го отворя. Че, че я прегледам тук по земята. Оп, ето. Ема е joke to you. Едно малко брадва. Тъщиня. Взимаме. Ти тук, ти. Добре, плочата. Няма питам, защото имаш такива неща тук. Чай са, откъде я почна? Една само ще почна. Тук е нещо... Ти, не, а... Где е бръмча, бе? Крещя ли е спок бръмча? Greenpeace, бате. Тук е нещо. Ви. Оп, добре. И по-навътре не. Махни. Шасе! Нещо, ако тръгна към мен, ще изкрите монитора. Оп. Аре бе, брат. Нещо. А, у, този клон. Този труп. Тези рандом книжки тук ме харесаха. Нещо нагоре не. Айде пак.
стопичка нагоре, това ме харесва. Нещо, ау, интересничко. Не, добре. Не, поредния гроб, който ще изкупаем. А, стига, бе. Това ръка, ле? А, ти ще не може? Не може, не може. Трябваме ключ. Продължаваме тогава. Как се влиза тука? Добре. Ага. Добре, а лявата ръка как да бъде? Земето. Или... Долу не мога взема? Аре, бе! Деца, жена имам да я схранвам. Мада да е тук. Тук е нещо, няма нещо. Чай, сега съм самотал, чай по-дължа. Ух, мамичката ти мърсва на хвата. Приключихме. Дай тя черепа тука. Горе, горе. Да. Де пада? Нещо някъде? Не. Добре. Насам. Насам се влизал там. Де парда е тупо, ако те има ти пардиш. Насран газ. Окей. Еми, ако знаех къде бях на най-голямата сцена, сега мързе да се връщам. Все малко ще дойде и там.
ще приключа просто тази елегантна малка крип изградичка. Да играя, че има стрес на мача. Аз пак ли само заради дъски дойдох? Опа, китара. Бързо. Окей. Те за скитка и бяха през вас няма. Така, Greenpeace, продължаваме. Рециклираме столове, дами господа. Това не е първата игра, в която рециклирам столове, обаче. А, не сетна нещо. Аз въобще ще продавам ли нещо, човек? Аз почвам се изнервам. Никакви айта ми няма за продажба. Тук до мен има гроб за купаяне. Ще еш да ме стръскаш ме, а? Малка мъщичка. Насам бяхме. Бяхме нормално сърче. Тук ще ме стресне. Аз човек ли ще се сгубявам? Късите сърце и дете си взем постоянно. Така, така, набързо, така, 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 така. Давай, бързо, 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 чашите, мащите, ало. Кешовицата, армонсорите. Супер царечка. Сам нещо има, да. Кома бях. Тепта, значи видяхте и пак се стреснах. Мръщичка. Това е зайчва, маник. Кого погребва с чипс, човек? Тук бях ли аз, да? Да, да. Но сега не съм бил. Не видях как бях. Дойде къде паднаха дъските. Хубаво, че ми се спиваш, иначе ти сигурно ще да ми скара кола. Да, знам. Слушахме тук. Тихо. Извинявам се. Малко се бутнах микрофончето. Е, нещастник, е, сега те разцепих картоната. Какво става сега? Пак ще трябва да ги... Но това пък главата е липса. Сега ще трябва да търсим за глава, нали? Ето е. Е,
Не, сега ще ме караш до колата ли да се връщаме? А, не, добре. Хубаво. За с ръка или за с ръка? Добре. Търси се една ръчица. Търсим ръчица. Дясна ръка ли? Дясна ръка. Така, така, така. Кенче. Сега ще е в този кашон. Не е в този кашон. Сега ще е в този кашон. Не е в този кашон. Ще оберем чиниките. Масичките. Върбо отрашля. Няма сам. А. А, добре. Ето, ще му обляза. Сега, ако тук не е ръката, ще съм бесен. Добре. Ето е. Ето. Оп. Това, тук нищо не е. Естествено. Цял епизод. Така, сега. Всички ли сте еднакви? Да. Не. Ти с дясната ръка напред. Главата надясно, нали така? Още можеш ли? Не. Връщай се, значи. А ти си с лявата ръка. Добре. Но се радвам, че нищо не ми скара ангелите. Той мога да се хозя за вкъща. Че? Каза сточ. Седам на него. Те. Приключихме се работата тук, идваме насам. Ме приключихме, явно. Добре. Ски колко малко е там има. Точно не са много малко, но... Къде се качваше? Еде. Трета му. Някъде не съм ги видял под някоя заровена дупка, която не съм видял. И да съм я видял, съм си казал, не ме занимава, защото повечето пъти като отворя някоя дупка и няма нищо. А, така. Да се носи нещата нататък, тази жабка в мен. Добре, аз намерил съм нещо, което не е за част за нещо. Фламен флефер. Тая каска не ли бях намерил в предния епизод? Май да. Да не ме сефо преди да лефна.
Няма значение. Аз си се разбрах. Диме сефо преди да продам нещата. Имах предвид. И сега заради това стоят. Има лойка, аз като си легна, реално ги сейфа нещата. Май. Не знам, никога не ми пише аутосейф или нещо от този сорт. Ще не го разнесах тук, що е. Какво ми стана? Още две жаби. Жаб. Печи. Мотора си. Плъси. Ало! Глиш системата. Чай се. Оф. Тук беше. Добре, се тая. Гледам да спъша, продавам нещата в следващия епизод. Така. Това беше за този епизод. Стреснах се един път от така очакваното се страшно приключение на този аукцион. Той не беше аукцион. Тези гробища. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, дарете един лайк, абонирайте се с камбанка, проучавайте моите известия, която кача клепче. Благодаря ви, че сте изгледали до тук. Ако сте изгледали до тук, big brain, small brain. И довиждане. Да.